Многостаен апартамент в град Ахелой. Започваме с презентация на стаите. От входно антре се влиза чрез една междинна врата към две самостоятелни спални с общ санитарен възел към тях. Апартамента като цяло има 4, даже ако не се лъжа и 5 санитарни възела. Продължавайки от същото входно антре, тук имаме трета по-голяма спалня и също още един междинен коридор, където са още две. Станаха вече 5 спални. Има много голяма тераса тук, сега ще я покажа. Тя е доста голяма. След това стигаме от входното антре, от което влязохме. Тук има кухненски бокс и тук е холът, който е най-голямата стая. Ето отново с извъз на терасата. И тук още един, ето това тук е така нареченият кухненски кът, с още една баня с тоалетна, а отделно от другата страна на коридора има една само тоалетна. Ето тук. Всички санитарни помещения са направени с плочки. Да, може би имат нужда от освежаване, но въпреки това са направени и са годни за употреба дори в сегашния вид. Ето отново голямото входно антре с всички малки коридори. Уникален, доста голям апартамент на много хубава локация.